Аз играя Five Nights at the Freddy's. И сега ще почнем. Това е първата част. Първата нощ. Това е Steve the Best Crafter, който има и трите. И трите игри? Аз имам само първата. Преди около 3 дни излезла третата. Гледайте му епизодите и се абонирайте за него. Извинете, че не качвам клипа, просто няма на какво да играя. Падна с фейс, нямам фейскам, да ми трябва. Добре. Ама в някой от твоите епизоди имаш такава за лице. Да, знам, обаче не мога да го ползвам тук. Добре. Тук виждате, че аз нямам. Hello. Добре. Това е Фреди, това е Бъни, това е Чика. Чикале! Аз поне така ги научих. От тебе ги научих. Ето ги тук, нашите приятели. Добрите ни френдове. И аз се надявам да минем първата нощ с успех. Аз се надявам да се появи Golden Freddy в тази, защото не са приятели. Ето така, Golden Freddy. Накарам обичките му погледна. Тук няма никой. Бла-бла си ти. Ето гледате, правите маски. Вече не гледат. Имаше преди и маските. Добре, и това е малко по-страшничко. Това кексче, какво е на дедо го знам? Това е на Чика кекса. Да, Чика, идва и си взимай кексчето. Бързо, чули. ето сега. Аз ти го взех. Ето, аз му взех кексчето. Той няма никога да дойде и да си го вземе. Ето, той стои. Ако чувате, че някое бебе пищи, това е моята малка сестра. Я чакай първо. Да вида. Кухнета. 1 часа имаме 73% батерия. Това е твърде мръсно. Мамо, страх ме. Рага-рага. Помогу. Добре. Айде да стане 6 часа. Айде, лопа, Гандам стайл. Какво стана тук? А сега чакаме нещо да стане. Някой да мръдне. Никой не мърда и се изнервям. Баба, ела да я взема. Изчакайте. Сега. Взимаш... Това е урок как да играеш на Five Nights и как да окрутиш сестра си. Взимате една пистолка. Да бъдеш излаган от баба си и да
Айде да пачкаме. Казваш винаги, щом енергия се изтече. Това урок И да стинкаме после. Това е хубаво. чудесно. Това да става не мога да разбера, когато ти свърши. Оп! О, какво стана? Ама газ, Я чакай, отиваме тука. На слънче си разбавя. Ей, тук предполагам, че ще бъде някой от тях. Май Бони. Нека да е Бони. За да бъда прав. Аз трябва да съм прав. Сега те взимам, сега те взимам. Айде сега баба ще прави. Буш, детето, буш. 3 дни пищиш вече, аз съм тука. Ти и това не видях. Айде сядай. О! Охо! Сядай да папкаме. Добре. 3 часа. Да порасна. Я чакайте аз да си изключа камерата. И сега пак ще я включа. Камера, бе. И тук на играта. Мен 4 часа, тебе колко е? При мен е 3. 1 час назад, както... О! Да, как да ти, нали? Ти се О! официално казвам в България. Да бе. Какво става тук сега? В 3 часа и вече всички са на крак. Значи, вече съм в бекстейдж, нали така? Бони, там не чакай, не си. А Бони и Чика са тук. Хубава работа. Умно. Да карам Шриф да ме гледа. Сега е 4 часа, имам шанс да оцелея. Това ще говоря. Много ти казвам, че не си като говори. Време, когато си говоря. Ето и трябва да се говоря сега, ще да се спомня. Чакай първо да видя къде е Бони. Дъм. Няма го Бони. А мен не, сега всичките ги няма. Окей, това вече мога да го... Аз съм 36% и е 5 часа. Аз съм на 27 и е 4 часа. Аз съм 35 и е 5 часа. Ей, ти започна с повече енергия и остана с по-малко. Създържаш се върти от... Така ще има... Не, няма. Окей, това ще го затворя пак. Чика? Няма я. Окей, виждаме Чика тук. А къде е Бони? Къде за Бога е Бони? Искам да накарам Фрейди да ме гледа. О, ама някой е близо до вратата. Фреди беше май на другата страна. Ето, ще чуем. Окей. Ти се махай, не се шегувам. Тъмкаш. Айде да е тъп, Фредди, погледни ме поне за миг. Сърдиш ли ми се нещо направил или съм ти освен, че съм те убил? Или това, но не чакай, този сорт съвсем друга. Бони ме гледа странно. Имам 14% и е 5 часа. Аз имам 20-19%. О, пик първата нощ. Аз имам шанс да бия. Освен ако не ти свърши енергията. Обаче не спира да снимаш. Пипа става готина сега. Добре, аз не съм справил да снимам. Фредди, нали ти все пак ти трябва да правиш поредица? О, ето те. Окей, започваме втората нощ. Ние. Не знам за вие. 5 часа е 7%. Имам шанс да оцелея. Аз свърших с 30, с 19%. 18%. Аз съм вече на тази нощ. Аз съм на 4% и Фак. 3, 2, имам шанс да оцелея. Красавец! Да бе, сега намери да ми пада батерията. Бум, и сега някъде изчезнаха. Не знам. Здравей! Какво стана са? Търси маймуни. Здравей! Майка ти там много близо. О! Стана бе! О! Той точно пред вратата, брат! Печелим първата нощ! Добре, хора. Не, няма да почваме втората.
Добре хора, това беше от мен. И се надявам да се абонирате. Вижте това куче, това псе. Абе, ти изобщо мина ли първото нещо? Да, минах я тук-що. Окей. Добре, надявам се да се абонирате. И това беше от мен. Коментирайте най-важното. What the fuck? Окей, имам Easter egg. Няма значение. И това беше от мен. Бай-бай на всички.